Сега чухте опасенията на президента, че преди да се приеме еврото, започва рязко повишаване на цените. Това опасност ли е, реална опасност ли е според вас? Не приемам нито една от казаните думи. Който е против еврото, всякакви специалисти или псевдоспециалисти, като няма друго какво да каже, споменават думата Хърватия. Без да я назовават в случай. Те другите си я назовават. Горе-долу нищо от това, което говорят за Хърватия, не отговаря на истината. Това са приказки от 1001 нощ. Ако слушаме само тези хора, включително и по вашата телевизия, ще излезе, че в Хърватия стават някакви страшни неща, огромна инфлация, нещастни хора, всички съжаляват, че са влезли в еврозоната. Нищо от това не е вярно. Проверих всички данни за Хърватия, за целия Европейски съюз и за еврозоната. Някои критици говориха за инфлация след влизането на 1 януари 23-та, т.е. инфлация за 23-та и 24-та. Днес президента, не знам кой икономически съвет ни го е съветвал, говореше за инфлация в преди въвеждането, да. Нито едното не е вярно, нито другото не е вярно. Хърватия през 22 година, когато се готвеше и очакваше еврото, има цели 10 държави от Европейския съюз, които имат по-висока инфлация от Хърватия. Цели 10, не една-две случайно. И интересното е, че сред тези 10, 5 са държави извън еврозоната. С по-висока инфлация от Хърватия, която се готвила за еврозоната. Чуйте ги, кои са тези държави? България, Румъния, Унгария, Чехия и Полша. Това са държави извън еврозоната и те имаха по-висока инфлация, заедно с още половин дозина европейски държави от Хърватия, в сравнение с годината, която президента каза. Сега към тези, които коментират, че имало инфлация след като е влязла в еврозоната, пак ще ви кажа, че има 6 държави в Европейския съюз, които имат инфлация по-голяма от Хърватия, от които същите 5 държави извън еврозоната имат по-висока инфлация. България, Румъния, Унгария, Чехия и Полша. Кажете сега, кой нормален икономист тогава може да говори подобни неща? Това е икономист, който по други, да ги наречем, геополитически причини, не иска България да принадлежи към западния свят и е готов да разкаже всякакви легенди, само и само да намери аргументи против. Тоест, вие казвате, няма такова нещо, няма увеличаване на цените преди въвеждането на еврото в последната присъединила се страна към еврозоната и страховете са пресилени. Обаче спекуланти има навсякъде, и у нас включително. Кой може да регулира този процес? Ще ви изкажа лично мнение. Вие ме познавате като пазарно ориентиран реформаторски икономист, а не като популист и синдикалист, нали така? Аз съм от другата школа. И смятам, че в пазарна икономика с такава огромна конкуренция на огромния европейски пазар няма никаква нужда и никаква полза от държавно комунистическо регулиране на цените. Разбирате ли? Никаква полза няма от това. Коя държава най-много регулира цените? Коя? Унгария. И тя е номер 1 по инфлация за последните няколко години в Европа. Номер 1. Тя има най-голям контрол върху цените. Тоест, това са неработещи и неправилни мерки. В пазарната икономика контрол на цените като държавен комунизъм означава единствено спекула, злоупотреби, корупция и дефицит на стоки. В България има близо 100 000 търговски обекта. 100 000. С толкова малко население. От тях не знам колко, но съм сигурен, че десетки хиляди продават хранителни продукти. Кажете ми, какъв картел, каква спекула може да има в няколко десетки хиляди търговски обекта в 3000 населени места в страната? За мен най-добре е да оставим пазарната икономика да си върши работата. Ако случайно в един... Дори магазини за бедни ли не искате да има? Аз не искам. Защото държавни магазини за бедния, държавния Балкан турист. Аз съм бил ученик при социализма. Бил съм в голям, все пак не детска възраст. В кварталния магазин, който беше доста голям, това съм ви го казвал във ваше предаване, имаше 28 артикула. Мога да ви ги изборя почти поименно, защото ги помня с ученическите си очи. Знам 28, тук ще ги наредим от тук до тук толкова. Значи в държавен магазин ще има рушвети при избор на производители. Рушвети, дефицити, злоупотреба с цени, неплащане на данъци, ала-бала протокала. Балкан турист от 1982 година. Според мен,
Просто пазарната икономика трябва да работи. Ще ви кажа какво значи спекула. Пак съм ви го казвал в ефир. Когато избухна войната в Украйна, един мой приятел плати $200 за 20 литра бензин да вземе детето си от село и да избяга. Това е спекула по време на война. Аз не знам в пазарна икономика какво означава спекула. Днес е май месец, няма еврозона. Какво пречи на 100 000 търговци в страната да вдигнат цените колкото си искат, в каквато си искат валута? Какво им пречи? Това е също големия въпрос. Поскъпването и инфлацията, дали са зависими от вида валута? Ако нещо ще поскъпне, то ще поскъпне и в левове. Ако нещо ще поскъпне, то ще поскъпне и в евро, нали така? Последните 3 години, 4, като имаше рекордна за последния четвърт век инфлация, имаше ли еврозона? Тоест, какво значение има? Пак щеше да има инфлация, защото причините са други. И най-голямата причина е изключително положително, госпожо Ризова. Когато растат доходите, растат цените на някои стоки и на всички услуги. Може ли фризьорките да имат все по-швейцарски заплати и цената на фризьорските услуги да става все по-ниска? Това възможно ли е? В смисъл, най-хубавото нещо на България, което може да се случи, е да се изравняваме по стандарт на живот с западния свят, да получаваме все по-големи заплати и някои цени лекичко да вървят нагоре с или без евро. Те и сега вървят нагоре без евро. И последното изречение да ви кажа, че от 1997 година, откакто в България въведе валутния борд, 28 години подред, няма нито една година, в която средната заплата да не расте по-бързо от инфлацията. Няма нито една година. Ако до година има някаква инфлация, 0, 1, 2, 3%, заплата сигурно ще расте с над 10%, както тогава защо съвсем на финала сме тези конспиративни теории в социалните медии, тези страхове, които се развяват, каква цел могат да имат? И те са икономически страхове ни всяко. Те ни измислят икономически легенди, за да защитават геополитически интереси. Основните хора или почти единствените в България, които са против еврозоната, са хората, които не искат България да принадлежи към западната цивилизация. Те искат Евразия, Африка, БРИКС, МРИКС. Не искат западния свят. Аз бих искал моите деца и техните деца и внуци да се родят и да се горди за това, че са европейци от първа класа и живеят в богата западна държава. Благодаря за този разговор. Благодаря и на